Елате ви покажа част от нещата. И както за България е ценно панагюрското съкровище, така за мен е ценно левскарското съкровище. Ето ще ви покажа откъде започна всичко. Всичко започна от тази фанелка на Георги Бачев, която не е първата фанелка на Левски. Както виждате, аз съм я убил от носене, цялата е изгорена от факли, но това беше нещо, което обърна живота ми. И това е нещо, което ме накара да почна да събирам фанелките на Левски през годините. Друга ценна фанелка е тая на Мануел Мендоса, с която вкара ония гол на армията и ги бихме в последната минута. Емблематичната жълта на Гонза с номер 90. Друга ценна за мен, безценна за мен фанелка е тази от 92 година. Тая фанелка на Сираков. Друга, коя да я покажа, фанелката на Влади Гаджев от юбилейния сезон, спомен за Левски вековен. Може би това е последната фанелка на Левски от мача между Синя приказка 1 и Синя приказка 2 на Топчо. Фанелките ми са наредени по сезони. Тук имам фанелки. Тук и там са фанелки на левскари от чуждите им отбори. Може би тези в момента биха будили интерес. Всичките фанелки на Попето от Кубан, от Спартак Москва, от Сочи. Пълният набор на фанелки на Попето. Тук са фанелките на Божинов, тук има фанелки на Георги Костадинов, на Прохаска и на кой ли не. Тук ми е новата страст с шаловете, които вече са над 350 броя.